Ну, с тем, что мы вышли в Лигу Европы, в квалификацию, значит, у нас планы изменились, и мы отпуск сократили до 2 недель. Вот. И у нас, в принципе, подготовка тоже минимальная, всего 10 дней. Вот, казвам така, че състава, който спечели право да участва в Купа Европа, ваканцията се промени, намали се, имаше само 2 седмици и остават съвсем малко дни за подготовка. Знаете, че на 30-ти е първия матч. Мы начали со вчерашнего дня уже подготовку. Мы 2 дня, утренняя у нас работа была, это медобследование, вот, чтобы были показатели их состояния. Второй день вот. Взаимо. Плюс вечерняя работа была, ну тоже пока это такая втягивающая работа. После этого тренируем, как-то и тази вечер, что видите вы. И сегодня после вечерней тренировки мы отправляемся в Банско, где до 25 числа будем работать. Ну тоже сейчас посмотрим, какое их состояние по медобследованию. Вот. Хотя мы уже работу составили. Тоже есть проблема в том, что у нас молодежь играла за молодежную команду, за юношескую команду. Вот мы, наверное, дадим такой облегченный режим, вот, чтобы их не загнать. Но остальная группа будет работать. Будем завтра, пусть даже в двухразовом режиме работать, также 21-22 числа будем в двухразовом режиме работать. А все остальное будем 22-22. По одной тренировке проводить. Ну и плюс сыграем 19-го двухстороннюю игру. Ну, как официальную игру сыграем, и судьи пригласим, и форму оденем, чтобы было, потому что когда в манишках и судей нет, как бы она превращается в товарищескую игру. Такие игры, които няма да. Себя, ну и 25 числа мы сыграем с Пирин Благоевград. И на 25 имам вреда, ну, вот, товарищескую игру. Ну и потом мы уже будем готовиться к... Толку много години станаха вече тия начални стартове. Може би тази година е малко по-особена за мен. По-особена е за това, защото първо ще участваме в Лига Европа, второ ще участват тези момчета, които си извоюваха това право. Нашите деца, които рожбите на нашата школа предимно те и други момчета, които дадоха всичко от себе си, за да се класираме в този турнир. Затова това е нещото, което най-много ме радва, че най-накрая плодовете на нашия труд се осмислят. Целите са този отбор, който той окомплектова, да бъде подсилен на 2-3 поста. Младите, както сега е модерно да се казва, да надграждат. Не да се развиват, а да надграждат. И при всички случаи тази година да не отстъпваме от това, което сме постигнали през настоящето. Нямаме... не сме от богаташите или богопомазаните в българския футбол. И затова ще се опитаме със собствени сили и възможности и само с футболни средства, още един път искам да отбележа, както тази година Славия се класирала единствено и само с футболни средства. Докато видяхте колко други отбори играха пинг-понг, когато има удобно на тях. Ма кой иска лампи, бе, моето момиче? Кой е то олигофрен? Некой съм забравил се, дето има лампи. Я ми кажи, ти ще си доведеш ли твоето дете 8 часа вечерта, октомври или ноември месец, да дойде на стадион Слави или на Герена, или на където си иска да играе, да гледа? Будем утром играть. Значи, ти си друг случай. Аз друго искам да ти кажа. Ботев няма осветление. Славия няма осветление, Черно море няма осветление и още 5-6 отбора нямат осветление. И какво? Играят Ботев
и черноморец ще отидат на стадиона в Стара Загора да играят 8 часа вечерта. Колко души от Варна ще отидат там? И колко от Пловдив? Това е олигофрения. Това е простотия. Било такива изисквания. Ние правим висша лига. Ние нямаме отбори за ниша. Решихме да правим висша. Добре, като правим и като правим компромиси, примерно да взимаме от Кол и Въже отбори, които не са влезнали по спортния, чрез спортната надпревара, не може да отложиме с година или две построяването. Трябва отборите от София да се влачат до Стара Загора или до Бургас, защото там има осветление.